И здравейте хора, тук ще виждате как Джеки прави щуроти и с кокалчето и как се мята и такива работи. Така, ето го. Сега само си го дъвче. Джеки, обърни се към камерата. Ей, ей, дай това кокалче. Искам това кокалче. Искам го това кокалче. Сега много черен екрана нещо. Не, тук нищо не се вижда. Е така по-съвижда. Ето това е Джеки, ако не сте забелязали. Дай кокалчето. Дай то скокал. Там пази вратата. Дай този кокал. Така. Айде, качвай се тук на леглото. Айде да дърпаме. Ама айде хвани го. Ама айде хвани го, де. Де да ми го дъвчеше и така. Как избяга веднага за кокалчето си. И сега направи почти нищо интересно. Олег да двете завивки като цар. Това е странно. Хваня го. Той толкова си го е загризал, че му станало бяло кокалчето. Хора. Аре. Не прави нищо интересно. Чао, хора!